отиваш на касата, даваш си личната карта, срещу личната карта получаваш билет. Билета има определено место и знае кой човек на кое место е. Независимо какъв е. Бога, беден, привържен на този отбор, на друг, няма значение. След това минаваш един скенер. Говоря за Англия, за Станфорд Бридж или за който и да е стадион. И този човек, който е с наказание за 2 години, за 3 години, след това една червена лампичка, много елементарно устройство, много хубаво. И казвам, господине, вие още една година нямате право да влизате на стадион. Тази игра в футбол, затова се казва Стар футбол, е направена за зрителите. Има наказания в цяла Европа. Има прояви, които са подобни на това, което са нашите стадиони или другите стадиони, особено в съседните нас държави. Но аз говоря за там, където трябва да се учим.